Но тук ми трябва TCP. И на TCP-то ми трябва едно слайдче готино. Така. Freeway handshake ми трябва. Добре, няма значение, не, това е затварянето, но и за отварянето важи същото нещо. Защо се вижда така странно? Не, това нещо. Добре, секунда. Добре, вече всичко се вижда както трябва. Така, значи, ето ни го отварянето на TCP Connection. И интересното е, че след като получите един SYN пакет, имате един таймер, който казва този SYNACK пакет, след колко време се очаква да получи неговия си acknowledgement. И това време принципно се дефинира примерно, да кажем, 30 секунди. И това е от имплементацията на TCP Stack. Освен това се дефинира и колко пъти ще препратите синака, в случай, че не е поради някаква причина, просто не е стигнал до отсрещната страна. И това нещо обикновено е 3 пъти, не 9 пъти, извинявам се, мисля, че беше 9 пъти. Сетнъчко ще го погледнем. При което се оказва, че вие 9 пъти по 30 секунди с един син пакет, това са 81 не, 9 пъти по 3 секунди 81 270 секунди не, не 270 секунди, да, 270 секунди ще чакаме и съответно за тия 270 секунди ние пък ще изпратим колко са 5 пакета, 9 пакета, които ще изпращаме от нас. Първото, което е, предизвикали сме едно нещо, което с един наш пакет малък, сме предизвикали 9 други пакета да се върнат, което е странно. Второ, за 270 секунди сме накарали сървъра да задели буфери за тоя connection. Че не е малко. То това е проблема, че 4 минути, ако трябва да чакаш за каквото и да е, тези ресурси са крайно число ресурси. Дори на много големи машини с по 128 гигабайта RAM и така нататък, стандартният кърнел на BSD, на Linux не е оптимизиран да хендълва на основно кърнел натоварване. То е по средата, има винаги user space някъде, където работи и съответно не е dedicated мрежов девайс, който неговата работа е да хендълва, да дава цялата си памет на TCP имплементации и така нататък. Тоест, въпреки че BSD-то доста добре се справя с подобни неща, примерно в Linux, когато дигнете много тия стойности, имам предвид на паметта, почва да се усеща деградация в скоростта на пакет switching, не, рутинга. Така, нека да видим сега на това нещо. Имане първо един тайм-аут, който ни е за ретрансмит на синака. Освен това, сме заделили някакви ресурси тук. И се оказва, че имаме постоянно, когато ни изпращат синфолт атака, имаме постоянно пристигащи такива, които ни вземат от нашите ресурси. Тия ресурси ние не ги освобождаваме за по 5 минути и това нещо ни бави, ни взема ресурси и в един момент от времето нашите ресурси свършват и ние за 5 минути сме блокирани. И то ако в рамките на тия 5 минути изпрати отново SYN пакети, продължаваме да сме блокирани за следващите 5 минути и така нататък. Единият трик за митигейтване на тая атака е, ами първо ще намалим броя на ретрансмитите на синака, примерно аз ги намалям на 3. И второ ще намалим времето, за което се чака, от 30 секунди ще го намалим на 15. И изведнъж не, вече държим много по-малко, само 45 секунди, държим стейта за съответната атака. Това нещо хич не е добре да го правите. Това, че аз го правя, не означава, че е добре да се прави. По принцип, това нещо е
хубаво, удачно да го направите, когато ви атакуват, обаче ако го оставите за постоянно, означава, че има възможност конекшените от по-бавни линкове при вас да не минават. Освен това, има от време на време outage в интернет, нали, някой рутер отпада, някъде прекопават кабела и така нататък, ще трябва да ретрансмитнете. И тия ретрансмити, ако ги оставите на толкова малко време, е възможно да не може да се установява връзка от част от интернет, само заради тези малки стойности. Така че това не е панацея. Да, решава проблема, когато сте под атака и го решава много бързо, защото това нещо се случва като просто пипнете няколко стойности. Сега ще ви покажа в Linux, ако се сетя стойностите, естествено. Така. Така. Сега. Сега ще видим, защото не искам да ви лъжа този път. Значи след това първото е след първия пакет, който сте изпратили, колко време трябва да се изчака, т.е. в случая, тъй като на вас ви изпращат син, а вие изпращате синак, това е колко пъти, след като сте го изпратили първия, ще изпращате, съответно това е 3 пъти. След това обаче, ако сте детекнали N на брой пъти, тук това нещо ще каже колко пъти ще влизате отново, което обикновено, както виждате, е 15 като пъти и тайм-аут от 900 секунди се получава общо за целия connection. И това хич не е малко вече като време. Тук ми даваме към 15 минути, което хич не е добре. Така, тези стойности, както казах, се сменят доста лесно. Под Linux просто една е sysctl команда grep tcp и да кажем ето е това нещо под 15 така, правим го на 3 и сменихме стойността. По време на атака, ако имате софтуер, значи аз лично ви препоръчвам да имате софтуер, който да ви следи броя пакети, които ви влизат по принцип на етернета, на етернета като цяло. И много просто, в момента в който ви дойде бърст от допреди малко сте имали на всяка секунда, примерно по средно 2-3 хиляди пакета в секунда, и изведнъж ви дойде примерно 10 хиляди пакета в секунда, със сигурност това не е нормално за вашата машина. И когато се случи това нещо, пускате едно скрипче, което само да кепчерне част от трафика, примерно 5-10 хиляди пакета. Което в случая 10 000 пакета в секунда означава една секунда да на кепчерния трафик. След което скрипчето анализира файла с кепчернатия трафик и с това нещо решавате дали има атака, какъв тип атака е и почвате да пренастроявате автоматично тия неща тук. Освен това, ще минем вече към следващите защити за това нещо. Принципно, някои имплементации, ви казвах, на беклога могат да почнат да преизползват първия, който е влязал, да го да изхвърлят,
да изчистят паметта и да заделят памет за последния, който е влязъл в момента. Освен това нещо, имате и в самата TCP имплементация рециклиране на Transmission Control буфера, като вие, т.е. това много зависи от къде, например Linux и BSD не го правят това нещо, но май Windows го прави. Когато се изпрати синака, вие можете да пазите информация с кои са тези, за които сте изпратили. Вие не можете, вие го пазите. И просто в момента, в който ви свърши паметта, първия, който, за който пазите state, го махате и по същия начин като в бекловер. Така, следващото нещо е syncache. Syncache е нещо, което на мен много ми хареса. Това нещо обаче кофтото е, че го има имплементирано само в BSD, а пък в Linux го имаше до 2012 март месец някъде. До там го последих, може и малко по-нататък да е било. И са го махнали, обаче няма време да проверя какво точно се е случило с него, защото е много странно и това изглежда като много хубав механизъм и той какво представлява. Ами, когато пристигне един син пакет, вие вместо да заделяте цялото количество там 500 байта, което е за TCP connection, цялата структура, вие заделяте една друга по-малка структура, която е примерно 100 байта. Тази структура правите хеш на информацията от IP port, не, source IP source port, destination IP destination port, хешвате ги тия неща, заедно с sequence номера плюс едно, който ви е изпратен, и това нещо го записате в един хеш. Съответно, когато вие получите acknowledgement на вашия синак, лупате отново върху този хеш, и чак когато видите, че в хеша сте получили първоначално син и сега сте получили акт на вашия синак, тогава заделяте всичката тая памет, която е за целият TCP connection. Което е много красиво решение и в същия момент това има две имплементации. Едната е пълни се цялото и повече не може да се пълни кеша, просто не можете да кеширате и преминавате към стария начин на работа с беклога. Или втората е пълни се кеша и кеша е нещото, което изчезва първото, което е влязло и влиза на ново нещо ново вътре. Това са две имплементации различни на синкеша. Честно казвам, не знам коя е в BSD. Мисля, че е първата, а не е с реюза на това нещо. Но... с реюза ли? Защото четох днес, ама явно не съм го дочел. А другото, което има нещо е, че той е синкеш е глобален, не е парсок. Да. Беклога е per socket, т.е. per listening socket имате беклог. А пък това нещо, за което говорим синкеша, е глобал за абсолютно всичките connection, т.е. шерва се. Т.е. няма нужда да заделяте беклог от 128 структури за TCP connection на всеки един процес, който е в State of Listen, ами просто имате един голям пул, примерно, който е от 600, който се шерва между всичките. И така нямате, не заделяте излишно ресурси в кърнела. Примерно някой може да се опитва да ви симфоди апашето, а пък също време ще се върваме да прави нищо. Нали, ако ресурсът е заделен per socket, т.е. per сервер, тогава буферите на FTP сервер ще се стоят свободни, а те на Apache ще са... И другото готово нещо е, че това не зависи от апликейшена, докато с сокетите, listening сокетите, вие като application developer може да кажете на кърнела колко да бъде този backlog. Не е хубаво да го справите вие много голям, очевидно защо, но вие можете да го контролирате това нещо. Тоест, ако е малко тъп девелопера, който го е писал това нещо, и вие знаете за това нещо, не, такива ситуации бол в интернет, сваляте един сос, виждате, че той е сложил примерно 256 на лисана, и вие напълно вече сте напълно ясно, че това заема двойно на стандартния беклог, който ще имате на стандартните listening сокети. Иначе размера на синкеша може също да се променя, само че boot time. Само boot time, т.е. след като веднъж тръгна системата, няма как да бъде пикнат. И освен това зависи от големината на беклога. Linux имплементацията може да се променя размера на синкеша по всяко време, ама
Ще прочета защо са махнали и ще ви пиша във форума, защото на мен не стана много любопитно. Това е нещо, дето много исках да си го вкарам сега в кърнели. Да, Обаче, значи, 2002 година, когато се написах оригинално, са правили тестове и казват, че по-кратка отнема около 15% повече време да се обслужат легитимните конекции към даден сървър, спрямо времето, което е необходимо, за да се обслужат без да има атака. Трябва да имате предвид, че тия 15% също включват и на обработването на нелегитимните пакети, което е, очевидно е повече трафик, който трябва да се обработи. И тук никой не може да ви каже, т.е. ресърча, който тя е гледала, тя съм го гледал, на практика не показва дали това е само related към TCP, а това е related на цялата машина да се гледа на натварването. Да, дигаш натварването, да, жетваш CPU, обаче в същия момент имаш сервис. И в повечето случаи CPU-то в момента ни е ресурс, който имаме в повече, отколкото ни трябва. В повечето случаи IO-то ни е ресурса, който най-много ни липсва, и второто ни е RAM. CPU-то е нещо, което ни е в повече в тези ситуации. Машина, примерно с 48 или с 96 кора или 128 кора, вече ти почти не можеш да я натовариш на една машина, да я натовариш толкова много CPU. Има натварвания, които го използват, но тия машини, нормалното нещо, което ще рънваш там, не може да го натовари. Дори сървърите, примерно на YouTube, да кажа, които трябва да обработват видео, да правят видеообработки, на практика те не се натварват толкова от гледна точка на CPU, колкото от IO и Network. Така че CPU-то пак им стои свободно. И те даже са го сметнали да сложат точно такова естино CPU, че да няма смисъл, защото по-голямото няма абсолютно никакъв смисъл. В това шаси не може да обработим повече. Така че това не е проблем, не е, CPU-то не е проблем. Особено като имаш преди, че когато са го разработвали, аз тогава съм имал Pentium на 200. И това нещо, и силните машини бяха 333 МГц, 10 пъти по-бавни от текущия стандарт в момента. Така че на текущия стандарт това е ниню. Въпреки че и трафика е повече, ама... Така, да продължим нататък. Синкеша е много хубаво нещо. Ако го имате на вашите системи, ползвайте го за митигейшън. Обаче и синкеша, и синкукитата по принцип не трябва да ги enable-вате by default. В RFC-тата, които сме описали, това и още едно, има което описва TCP Mitigations, има описано, че има ситуации, в които синкеша и синкукитата правят проблем за апликейшните, които стоят зад тях. И зависи от самия апликейшън. И това е апликейшън проблем, който не хендълва много добре точно тази ситуация. Не съм много запознат на какви апликейшъни се чупят, просто знам, че не е хубаво by default да го enable-ват. И затова ви казвам, ако си имате скрипчето, дето ви анализира постоянно трафика и знае, че нещо се е случило не както трябва, неочаквано, тогава да пуснете някакъв друг скрипт, който да ви каже каква е атаката, и в момента, в който разберете каква е атаката, тогава да активирате syncache, syncookie, увеличаване на таблицата, намаляване на таймерите и така нататък. Каквото можете, ако щете и всичкото наведнъж, нали? Няма значение. Идеята е да митигейтнете атаката, да се справите с нея. И сега да ви разкажа за syncookie. Синкукитата са нещо много гениално за мене, защото е нещо много простичко. В хедъра, TCP хедъра, имаме неща, дето не трябва чак толкова много. Така, имаме sequence номер, acknowledgement номер, там имаме някакви допълнителни неща и тук защо нямаме таймстампа, няма значение. Имаме options поле, което може да използваме, което е много готино, и checksum поле, което може да използваме, и window поле, което може да използваме. Тези неща, ако да кажем, че checksum-а, ако го променим, винаги TCP имплементацията от среща ще казва, че TCP пакета ни е грешен, значи не е много удачно да ползваме точно checksum-ата. И хората се решили, добре, аз след това имам
Window 32 байта, бита, имам още urgent pointer 32 бита и се оказва, че имам достатъчно 64 бита, които мога да си играя с тях. И хората се сетили, казвам, добре, вместо Window, ние вътре ще слагаме MD5 сума от няколко неща, като тия MD5 суми, мисля, че тук си го бях записал, сега, или го имам в слайдовете, или го има секунда. В текстето. Значи трябва да е в слайдовете. Така, така, ето го хешове, да. Значи хеша е от някакъв сорт, т.е. някакво рандом число, плюс клиентското IP, плюс клиентския под, плюс номера, който ние ще използваме, sequence номера, който ние ще използваме. Тези всичките неща се хешират и се дава една стойност. И тая стойност сега вече зависи от това как сте решили да си имплементирате sync cookie-то, се изпраща или като вариант 1 се изпраща или като sequence номер, вашия, замените 32 бита sequence номер с вашето sync cookie. И това е вече не е число като sequence номер, а е число в една хеш таблица, в която вие имате информацията цялата и това число представлява връзката между клиентското IP, клиентския под и вашия sequence номер, който сте си избрали, с информацията, която вие сте изпратили. Но вие вече не сте заделили цялата структура от там 500 байта, а вие заделяте едни 160 байта, в текущия случай мисля, че вече са 192 или 196 байта. И на BSD, и на Linux, мисля, че е еднакво голямо вече. Точно това. Ами, не съм прогледен. Това е размера на структурата, за която държи информацията клиентско IP, клиентски порт, sequence номера ти. И това нещо е хеширано през MD5 и това ти да... Ето е хеш, е това нещо, което ние сме пратили, пък 32 бита е там. Но важно нещо, което трябва да знаете, тъй като имаме само 32 бита. MD5 не ни гарантира криптосилен хеш алгоритъм при толкова ниско число, ниска големина на хеш резултата, който връщаме. При тази ситуация имаме проблем. Колкото повече неща слагаме, за да се хешират през MD5 алгоритъма, толкова по-слаб го правят. А идеята на това нещо е, че вие изпращате нещо, което от срещната страна, ако не го прочете, за да ви го върне плюс едно, няма как изобщо да разбере, че, е изпратил, че вие не сте изпратили sequence номера, ми сте изпратили sync cookie. И когато на вас се отговори на вашия sequence номер, с sequence номера ви плюс едно, вие сте сигурни, че от срещната страна се говори с вас. И вие чак тогава, вече когато ви се acknowledge вашия синак, тогава заделите цялата памет. Преди останалото време, вие сте заделили само тази минимална част, която ви трябва. И чак след това се заделят тия 500 байта. Всъщност ние като получим акъра, изчисляваме пак с Windows Urgent Pointer и други данни. Не, значи идеята, тук ви казах за Windows Urgent Pointer и за Options, за... ще ви обясня по-нататък, това са неща, които при Freeway Handshake можем да пипнем, така че да не ги юзваме по правилния начин, по документация, може да ги абюзваме, защото те на практика няма да ни пречат чак толкова много. Не, Windows би било гадно, но може да измислим TCP имплементацията ни, тук говоря за TCP имплементация в кърнела, може да измислим по такъв начин, че да хендълва, примерно, при син Windows да не го ногишейтва, а след това да го ногишейтне. Тъй като знаем, че това е слайдинг Windows, предния път ви обясних, той се един ногишейтва всеки път. Това не е някакъв голям проблем, че сме го пропуснали в началото. Може да се напасне TCP имплементацията и това нещо да работи без никакви грижи. И това е само на хост страната. Тоест, аз в момента мога да взема да си пачна кърнела в мрежовия стек на точно определеното място в TCP-то и да направя в Windows да правя някакви магари, така че да
проверявам дали отсреща наистина ме слушат, като си говоря с отсрещната страна. Така, в sequence номера ни се връща информация sequence номера ни плюс едно. Ние правим минус едно на това, което сме получили и взимаме хеш числото, което сме взели от IP-то и порта и sequence номера ни, което сме го сложили тук. Ние сме го сложили плюс едно директно в хеша и след това само лука поне на всички акове, които получаваме, дали този sequence номер пасла на някой от тия и си възстановяваме целият connection. Тогава то не го възстановяваме, ние тогава го възстановяваме connection на практика. Това е малко по-странното нещо. И с sync cookie-тата наистина също се митигейтва атаката, но имайте предвид, че това митигейтва спуфнати sync пакети и нищо повече. Тоест, ако от срещната страна наистина ви отговори на аха, вие ще си заделите буфера за съответното нещо. И доскоро, разбирате, до при 4-5 години се смяташе, че би било еднакво ресурсоемко и за атакуващия, и за мишената да се установят абсолютно всичките connection, които са възможни в на един хост. Обаче, на практика, много хора го доказаха и гарантирам ви изобщо не е трудно да си напишете tool, което единствената му работа е да крейтва SYN пакети и да слуша за SYNACK пакети, директно в Promiscuous Mode да слуша на Ethernet-а ви и да вижда кои са SYNACK пакетите и да изпраща по един акт и да приключва. Той просто изпраща по два пакета и следи за един пакет и това е. Все едно е кърнела, но не е кърнела. Без да ви се заделя абсолютно нищо повече, в User Space вие си правите готова tool и можете наистина по-малко от 16 секунди отнема да съборите машина. И толкова е. Да изпратите абсолютно всичките възможни TCP connection и да ги създадете с отсрещната машина. И съответният сервис няма да работи повече. 16 секунди даже е изключително много, но и аз съм го правил за една. Така че по принцип това, което съм чел от пейпера, защото ви цитирам тук пейпер, това нещо е 16 секунди и това е примерно 2007-2008 година е било 16 секунди, аз ви казвам, че и 2007 година и за една секунда ставаш. Не изисква ресурс толкова. И тогава нямате тия connection установени при вас, само мишената ви на жертвата има само установени всички тия connection. Така. Не е това. Някакви въпроси до тук? Всичко ясно? Добре. Така. Sync cookie-тата, както ви казах, защитават от blind sync fault. Blind е когато от срещната страна се генерира спуфнати IP адреси. Да. Пак ти казвам, това в ръвцетата го пише. Аз обикновено вярвам на ръвцетата. Хората, които ги пишат, са доста по-умни от нас, в случая. И обикновено смятам, че трябва да им вярваме на тях, когато казват, че by default не трябва. Аз лично не съм имал такъв апликейшн, ама аз мога да кажа и, че на мен никога спирачката ми не е отказвала, но това не означава, че не познавам хора, на които им е отказвала. Нали? И мога да кажа, че никога не ми е гърмял двигател, ама имам колега, дето му гръмна миналата година, така че двете неща не са еднакви. В случая вярваме на хора, дето разбират повече от нас и казваме, да, не е хубаво by default да са он. И затова е хубаво да имате моя скрипт или вие да си напишете такъв скрипт, който да прави точно това нещо. Така, следващото нещо е тук сме написали connect fault и изискваме от зомбите. Ами, не е така. Едно от нещата, които е интересно, е, че вие може да направите connect fault, ако се намирате примерно по средата между нека го направим така, ще го нарисувам това нещо, за да може да ме разберете по-ясно. Така,
Слагаме един лотерей, тук е така. Слагаме един Switch, нещо подобно на Switch тук. Така. И слагаме големия лош интернет. Така. И сега ще, извиняйте, ще ми трябва и един компютър, примерно два даже. Цак един, цак втори. Така. Сега ви обяснявам каква е ситуацията. Етия два компютъра и тук са в етая мрежа, надвързани на този свитч, през етия рутер, достигат интернет и могат да достигнат етая машина. Сега няма слагам линиите, защото ще отнея повече време. Следната ситуация. Вие сте направили Layer 2 атака, този свитч го онвате и направите така, че трафика на етия пич да минава през вас. Ясно, но тук всичко лесно. След това почвате да изпращате пакети с IP-то на етия тук, Synfluid насам. И готиното нещо е, пускате си това софтуерче, което само генерира си пакети, следи за трафика и тъй като трафика към е този човек, ще минава през вас, следите за трафика на чуждото IP, на вашия си компютър и отговаряте на всички си NAC пакети с един NAC и вие сте установили connection-и между този и този, без и това тук изобщо да знае, че е установявал connection-и някога. Едно от интересните неща е, че вие тук обаче трябва да направите, тъй като трафика на етоя пич минава през свича, минава през вас, после минава през рута, всички отговори от етоя на пакетите, които идват към него, или трябва да спирате пакетите, които идват към него от мишената ви, или трябва отговорите от етоя да ги спирате да не отиват до тая машина, за да може и SYNFLUD-а ви, да е connect-флуд-а ви, да бъде истински connect-флуд. Установявате всичките тия connection-и и висите. Но от интересните неща на TCP е, че има една много странна опция, която се казва Keep Alive, което дава възможност да направите една TCP сесия. Като маркирате Keep Alive, това е на самия хост, казвате, че ще бъде Keep Alive. И от другата страна, сървъра също трябва да по някакъв начин да се договаряте с него, да кажете, че connection ще бъде Keep Alive, за да може и от другата страна на сървъра, сървъра да я маркира като Keep Alive. Като го направите това, след това може да загасите ето компютъра е тук и така, даже и двата може да ги зависите. И 4 часа по-късно няма абсолютно никакъв проблем. Ако не сте обменяли никакъв трафик, т.е. сървъра не ви е изпращал на вас никакъв трафик и вие не сте изпращали никакъв трафик към сървъра, тоя connection ще стои live на сървъра. И готиното е, че такива екипа live connection могат да стоят много дълго време. И вие веднъж като ги установите, може да останат за наистина много дълго време. Примерно SSH е един такъв софтуер, който държи много дълго време такива connection. BGP-то също държи Keep Alive connection. И разни други софтуери важни държат много дълго един connection. И това, което се случва е, че вие като ги натрупате тия connection, те не са кой знае колко много, на практика са 16 000. Стандарт. Може да ги дигнете двойно, тройно, четворно, обаче искам да ви кажа, че ако ги дигнете двойно, ще ви трябва 300 мегабайта повече RAM в момента на Linux. На BSD е порядка на 250, но пак е горе от там. Съответно, това е само за 16 000 connection още. Аз сега представя, че искате да направите 100 000 connection и изведнъж се оказва, че не може да го направите, защото няма да ви стига RAM-та за софтуер да че работи на тази машина. Не? Само за да може да обработвате TCP сесии. Не? Това е безумие. С Keep Alive, ли? Това за дефинира на кърнела не знам наизуст, нека да видим. А, 7200, след което ще трябва да се получат един пакет пак. Не, принципно колко може максимално да го... колко може максимално да го дигнем? Ами това е integer. Не е integer, извинявай, това е small int, така че това е 65 000. Не е малко. Не... Това са секунди. Много лесно се дига до много часове. Има и ситуации, в които аз съм го виждал наистина да е дигнато до много голяма стойност. Така, backlog-а сигурно някой ще го интересува. Ето го, backlog-а стандартно 128.
Така, продължавам нататък с тая схемичка. Значи за Keep Alive ви говорех. Интересното, че освен този трик с създаването на connection-ите, Keep Alive има хубава функционалност. Представете си, че то го нямаме. Това тук е вашия лаптоп. Установили сте SSH connection нататък. Оп, това си вашия IP. Затваряте си лаптоп. И 2-3-4 часа по-късно отваряте лаптопа. Имате абсолютно същото IP. И отваряме ви SSH сесията, натискате Enter и все още сте логинът на отсрещния сървър. Това му е идеята на Keep Alive. Вие можете да шатдаунете и двете машини на практика. И ако могат, ако си възстановят TCP state обратно, в случая нали, на лаптопа вие не го шатдаунвате, не съспендвате го, затова TCP state си стои. Но има и системи, които могат да си възстановяват TCP state по принцип. И това означава, че вие можете да дигнете connection без изобщо да установявате freeway handshake. Защото преди това той вече е установен. Така, едно от интересните неща, които тук не сме засегнали в тия атаки, защото е доста highly sophisticated, така установена конекция. Представете си, че на място на вашия лаптоп се появи друг лаптоп със същото IP и същия state, който е имал вашия лаптоп и просто почне да предава информация към отсрещната страна. Това се нарича TCP hijacking. Това е TCP connection hijacking или session hijacking. На практика това е много неприятна атака, защото ако някой по средата наистина ви подслушва само информацията или по-нататък ще разберете, че може да ви разбере и sequence номерата, на практика може да ви открадне под вас да ви вземе connection, разбирате ли? И даже може да го направи без да се намира във вашата мрежа, което е интересното. За зомбитата е тук последното нещо, което искам да кажа. Да, в момента има много често атаки, които примерно идват 10 гигабита, 20 гигабита, 100 гигабита. Тези атаки обикновено не идват от една машина, идват от ботнет, хора, дето Windows са им заразени хубаво, или пък телефоните са им заразени хубаво и така нататък. И тия всичките им е казано, ами примерно пусни по 100 кБ в секунда атака. 100 кБ в секунда, когато сте на 10 мегабита, няма да ги усещате. Аз обаче, ако имате 100 000 машини, сега нещата почват да стават различни. И точно поради тази причина ботнетите в момента са много голям проблем. И по-гадното е, когато атакуващите, т.е. онерите на ботнета, са достатъчно кадърни хора, защото те тогава правят DDoS от абсолютно всеки един хост от среща, т.е. те спулфат IP-та от абсолютно всеки един хост. Тогава е това, дето аз ви го говоря с моето скрипче, дето ще ги разбере от коя IP-та са. Забравете, няма смисъл тази работа. Всичко, което е с над 20-30 машини да ви атакуват, скрипт подобен или такъвто и да е софтуер такъв, не може да ви защити от такава атака. Там по-голямото количество трафика ще ви се бори. И второ, този проблем, който ще бъде да анализирате от коя IP-та идва, те ще бъдат достатъчно рандъм, че да не може да хванете лесно патърн. Така, продължаваме нататък. Следващото нещо е... тези синскана ми напомнете след мъничко. Така, аз искам да мина първо към това нещо, което съм си заделил. Сега защитите. Казах ви с беклога, с синкеша, с синкукита. Първото нещо, което не ви казах което ви казах, беше за филтриране, но не ви казах и как по принцип трябва да се прави това филтриране. Казах ви, ако идва от една машина, от едно IP този трафик, вие може да блокирате това IP. Обаче по принцип е по-правилно да не сте вие човека, който блокира този трафик. По-правилно е на изхода на ISP-то, ISP-то да блокира всичкия трафик за мрежи, които не са рутед през това ISP. Всеки един доставчик знае кои са IP-тата, които са негови и които е дал на клиентите си. Трафик, който не е от IP-та, които той притежава, не би следвало да излиза от неговата мрежа.
Има и кейсове, които нали, там, примерно, BGP файлове и така нататък се предоговарят. Има и възможност това да се настрои, така че да няма нужда да го правите ръчно и това нещо да става динамично и да работи. Аз почти не съм срещал ISP-та, които да го правят, за съжаление. Не, ако това го правяха, това е RFC best practice, описано от 96-8 година насам. Ако го правяха поне едно 20% от доставчиците в интернет, това ще да спре сигурно 50-70% от атаките в интернет. Защото на практика атаките в интернет, особено тия, които са спуф атаките, идват от не повече от 20% от мрежите в интернет. Това е статистика доказана. Така, даже 20% е много, защото те са на 7 или 8% нещо такова. Имате допълнително друг хибриден approach да използвате Syncache с Syncookie-та и отделно да слагате и файлов филтеринг или да променяте таймерите, това, което ви казах. И освен това имате един последен начин за mitigation, който се казва Dedicated Firewall, му викам аз, и също маркетинг обикновено така и нарича тези девайси. Това е просто мрежов девайс с операционна система, чиято единствена работа е да прави филтеринг. И единия вариант е много са интересни тия девайси, защото те пазят ISP сесията преди вас. Тоест, вие установявате connection-а с този девайс и този девайс чак след като е установил connection, който вече почва да получава данни, тогава този девайс реплейва истинската ISP сесия с вас и почва да ви дава информацията за този ISP connection. Което е най-малко странно, защото вие малко бавно ви тръгва първоначално, тъй като отваряте някакъв уебсайт и това нещо ви забавя с секунда, примерно, отварянето на уебсайта, защото initial connection не се случва директно с сървъра, ами се случва с един девайс преди сървъра. И това е много интересно, но пък тия девайси, тъй като са оптимизирани, точно да хендълват и такива атаки. Е така, слайдовете са на Боян Краснов, той има един такъв девайс в предната му фирма PacketScale, дето 10 гигабита без никакви проблеми ги правеше точно и такива трикчета, за да митигейтне атаката. Което не е много сложно, очевидно, да се направи. Така, освен това, освен файла от хардуерните девайси, има и такива прокси девайси, load balancer девайси, чиято работа е те да хендълват изключително много connection-и и след това те да установяват допълнителни други connection-и към една или повече машини отзад. Примерно девайса може да хендълне 20, 30, 40, 60 гигабита, а пък отзад може да има 20, 30, 40, 60 машини на 1 гигабит. И просто да разхвърля трафика всяка една сесия към всеки един сървър. Това е много готино, тези също се ползват адски много и това е едно от нещата, които наистина много помага да митигейтвате големи атаки. Примерно, ние имаме един познат Васил Колев, той има трябва да хендълва обикновено между 100 и 300 гигабита трафик. И 10 гигабита атака, 10 гигабита, то между в неговия нормален трафик цялата му инфраструктура по принцип хендълва много. Не му показва 10 гигабита. Може да ги види, може да не ги види. В случая на повечето от нас, не кажем с гигабитче максимум, 10 гигабита вече не съществуват доста. Така, продължаваме нататък с атаките, като ще използваме ICMP протокола, за да прецакаме TCP сесии. Това вече става много-много брутално, защото използвате друг протокол, за да влияете на TCP протокол. И защо това нещо работи? Първото нещо е Blind Connection Reset е тази атака, която е много красива. Значи, когато вие изпратите SYN пакет на някъде и отсрещната машина ви върне RSA пакет за съответния порт, вие знаете, че на този порт няма отсреща никой. Не е така. Обаче има и друго нещо. Ако вие изпратите един пакет на някъде и получите ICMP грешка, че примерно Destination Port Unreachable или пък Destination Protocol Unreachable или Fragmentation Needed или Administrative Prohibited и така нататък, вие получавате ICMP грешка, ICMP
кода в кърнела трябва да ги хендълне това нещо. Обаче с тази грешка, тъй като тази грешка е свързана с TCP протокола, в случая с протокола Reachable и порта на Reachable е свързано изцяло с протокола, тези се смятат за хард грешки в TCP имплементацията и от срещната страна, която е генерирала SMP грешката, е длъжна по RFC да сложи част от TCP хедерите в ICMP меседжа, който се връща. За да може от срещната страна да знае за коя TCP сесия става въпрос. И сега почвате да усещате кредия. Аз почвам... Няма нужда да знам вие с кого си говорите изобщо. Просто трябва да знам вашето IP, вашия порт, на който трябва да пращам нещата. И сега някой тук ще каже, да, ама принципно да кажем, ако трябва да се вържете към един web server, вие знаете неговото IP и неговия порт. Тоест, две от четири unknown вече ги знаем. На клиента, ако ние знаем кого атакуваме, най-вероятно знаем и неговото IP. Три от четири вече се знаят. Клиента има 65 000 порта, ви казах, обаче може да използва само 64 от тях, защото първите 1024 са заети от това нещо. Те са само от административни... Администратора може да пуска сервисът на тия порта. Да. Така, съответно имате 64 000 порта. След това, в зависимост от това каква операционна система отсреща, което има начин да се детекне, има няколко алгоритъма, които свалят това нещо до, мисля, че бяха 10 или 20 000 пакета, които трябва да изпратите. Така, и тук изведнъж свалихме четвъртото нещо, дето не го знаехме, порта, от който излиза трафика от клиента, го свалихме до 10-20 000 пакета. Тия 10-20 000 пакета може да ги изпратим за под секунда. Много бързо може да ги изпратим. Освен това, имаме другия проблем, който е секвенс номерата. Секвенс номерата вече стават много тежки. Само че искам да кажа, че допреди две години, тъй като TCP RFC-то казва, когато аз получа ICMP грешка, ICMP протокола, протокол хендлера, трябва да даде на TCP имплементацията грешката, която е била от срещната страна и TCP имплементацията да си пасне хедерите. Обаче никъде не се казва, че трябва да се валидират. Тоест, ако аз имам мачнато IP, source IP и source port и destination IP и destination port, останалата част от TCP хедера изобщо не се гледа. И на практика аз директно трябва да изпратя 10-20 000 пакета към вас и да ви дропна connection. Няма никакви проблеми. И това нещо, SSH ви отсреща, BGP-то и разни други такива по-интересни сервиси, които са с по-дълго живеещи сервиси, живеещи connection, примерно MySQL репликацията ви, PostgreSQL репликацията ви, Storage-а ви, не и SAN-а ви. Вижте какво лесно падат тия неща. Е така. При две години хората се сещат, че това е много голям проблем и първо това е документирано от страшно много време. 98-99 година е документирано. При две години се сещат, че трябва да се оправи. И го оправят. При което казват, трябва да... Не при две. Първото оправяне е на 2007 година, значи. Като тогава казват, да, ще верифайваме секвенс номерата в TCP хедера, който се получава в ICMP меседжи. Ще ги верифайваме, добре, няма никакъв проблем. Обаче секвенс номерата също подлежат на догадки. И там вече стават колко бяха 32 милиона пакета, които трябва да изпратите, за да ресетните съответния connection със сигурност. Не, това е чисто пълно изчерпване и последния пакет, да кажем, че е този, който ви е трябвал с правилните секвенс номера. Обаче, пак по статистически метод, хората са доказали, че не ви трябва повече от 70-80 хиляди пакета, за да ресетните connection. Чисто по статистически метод, с мъничко ще ви обясня статистическия метод отгоре-отгоре, но е много весело, нали? Изведнъж, без изобщо да съм по средата, без да правя две атаки, няма нищо. Само знам, че искам да атакуваме този сервер, със този клиент, и му дропя всички connection. Мога постоянно да му ги дропя, така че никога да не може да ги установи. Всеки път, когато ги установява, да ги дропя. Много готино. И доста трудно ще се дискаваме, че аз го правя, защото аз първото, което е интересно, аз мога без да си спуфя IP-то да връщам ICMP грешките.
Защо? Защото ICMP грешките могат да се връщат и от рутери по средата между вас и машината, към която искате да се вържете. Поръвъца по протоколи се казва, че ICMP грешките могат да се връщат IP, което не е IP-то на дестинацията. И става много лесно, защото може да бъде всяко едно IP в интернет. Обаче, ако все пак не искам да разберете, че съм аз, мога да ви го връщам направо с едно IP-то на Destination сервера, да ви връщам на вас пакета или на клиента от IP-то да ви спуфя. Защото ICMP-то няма freeway handshake, няма state, няма тия неща. Аз директно ви спращам пакета и вие си правите каквото си искате с него вече. Това са много, много неприятни атаки, Blind Connection Reset-а, който е свързан с SMP. Следващото нещо ви е Blind Throughput Reduction. Сега, аз ви споменах, като говорих за ICMP, за Source Quench Messenger, казах ви, че по принцип вече никой не го имплементира и доколкото съм чел, нито Linux, нито BSD, нито Mac, нито Windows даже не имплементират Source Quench. Обаче, Windows до 2003 и Linux мисля, че до 2000 година някъде, BSD-то след 4.5 или 4.6 беше, което е след много години. При доста време това нещо са го спрели Source Quench-а, обаче все още има много embedded девайси, които Source Quench-а се го имплементират чинно, защото за embedded библиотеките са две. И двете го имплементират. И това е за embedded kernel. Говорим на QNX, разни такива по-инщанчени операционни системи. Точно е така. Просто те не апдейтват така, както апдейтват основните операционни системи и стоят назад. Съответно, какво може да направите? Без да познавате тия двамата деца говоря, единственото нещо, което трябва да изпращате е да познаете source порта на клиента и т.е. 20 000 пакета и да изпращате ICMP source quench message към сървъра или към клиента, без значение. Когато го изпращате това нещо, имате два трика тук. Аз това мисля, че... Добре. Това важи е тия двете точки. Въжат и за трутпута. Така. Значи единият вариант е това да ви е normal connection, т.е. постоянно върви някакъв трафик през него, не е празен connection, постоянно ще обменяте някаква информация. В тази ситуация първия път ще изпратите един пакет, в който ще кажете мъталото е по-малко, пакетът е бил с мъто 1500, вие връщате с 1400, той първия път няма ви повярва, втория път няма ви повярва и на третия или четвъртия пакет от срещната страна ще си каже, аха, значи има проблем и сте намали скоростта, с която се предава. И това нещо, като го намаляте, има един много неприятен момент. Първото нещо е очевидно забавя connection. Това е очевидната част. Хубаво нещо, защото може да ви трябва по-бавно да върви трафика, за да може вие да го анализирате по-добре. Не по-бързичко. Вашия софтуер, ако не може да анализира достатъчно бързо, става атака, вече може да анализира достатъчно бързо. Обаче има други side effects това нещо. Ако вие намаляте големината на пакетите, които вие изпращате, за да може да предавате абсолютно същата със същата скорост информация, вие ще увеличите броя на пакетите, които предавате. Тоест, ако досега сте изпращали по един пакет секунда, да го кажем, за да си предадете данните, ако го намалим на половина, това ще означава, че вие ще пращате два пакета в секунда, за да може да предавате същата информация. Не и така. Което на embedded девайси тук пак и телефони и разни други неща, изведнъж може да почне да им пречи, защото ще генерира двойно, тройно, десетодно и N на брой пъти повече трафик, колкото им трябва. Ако те са работили с 64 кБ Windows, това нещо, като го намалите на 1K и по-малко от 1K Windows, изведнъж ставаме изпращаме супер много пакети. И другото нещо, което се получава, вие за тия пакети, изведнъж се показва, че вие предавате повече header информация, отколкото data. Тоест, по този начин вие може да натоварите дори и нормална машина, може да натоварите да изпраща много повече пакети.
И трябва да се има на предвид, че ще го върна на Layer 2, когато говори за LAN картите. LAN картите имат лимит на брой пакети в секунда, които могат да изпращат. Другото нещо е, свичовете имат лимит на брой пакети в секунда, които могат да обработват. Рутерите са същата работа. И на практика вие с тази атака, пускам само на малята трафика, а на практика вие дигате натварването, натварвате цялата инфраструктура с тази атака. Което е сайд ефект на атака. Съвсем друго са имали предвид хората, но много хубав сайд ефект. Не? Падат рутери, не? Светват кръшки. Специално за мобилното устройство, мобилен интернет, особено в роуминге. Там и сметката ще се дигне много бързо. Добре. Следващото нещо са Blind Performance Degradation. Значи с Source Quencher вие намаляте Window Size. Обаче с Performance Degradation вие намаляте мъталото. Това е атака срещу Path Mutual Discovery механизм. Чиято идея по принцип е, нали, ако ви се върне някакъв пакет, който е с DOM фрагмент бита, т.е. вие изпращате пакет с DOM фрагмент бита, а пък ви се върне ICMP грешка с Fragmentation Needed, ето е това е тук е така, не Destination Reachable, да, Destination Reachable Fragmentation Needed, трябва да е. Добре, не си спомням дали беше Type 3. Да, това е код 4, да, това е което ще върнем, обаче не се сещам дали с Type 3 Destination Reachable се праща или нещо друго беше. Няма значение това. Идеята като цяло е, че връща ви се пакет от рутер по пътя, който ви казва трябва да се фрагментира това нещо. И съответно вие вместо да фрагментирате пакета, намалявате мъталото си, не така. Като той в ICMP грешката ви казва какво е suggested мъталото. И вие това нещо може да го направите 2, 3, 5, 10 пъти, докато намалите мъталото до големината на хедерите през 1 байт. И това е абсолютно същото като труд под редъкшена, само дето проблема е, че генерирате пак многото трафик. Интересното е, че при normal connection-ите, т.е. при тези, които имат трафик в момента, това нещо става доста по-бавно, нали? От нея повече време, повече пакети и така нататък. Обаче, connection-а ви е idle в момента, вие само изпращате пакетите от срещната страна, че спистека почва да намаля, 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 и в момента, в който тръгне да се изпраща пакет, това вече се изпраща с ниската скорост. А може да свали мъдрото по-добре? Не, то няма да може да изпрати информация, защото, примерно, ти ако нарушиш TCP-то, няма да получиш TCP. Не може да го намалиш под големината. Тоест, грешно се изразявам. Ти можеш да създадеш пакет, който да бъде с под големината на мъталото, да направиш грешка, да направиш мътало, което е под големината на целия пакет заедно с TCP header, и можеш да създадеш пакет, който да го напълни до максимума му, обаче от тази нататък ще имаш проблеми. Един проблем е дали IP изобщо ще прати този пакет, защото не се събира в мъталото данните, които искаш да изпратиш, защото хедъра за TCP е на практика данни за IP. И на същото нещо важи и за Ethernet фрейма. Хедъра на IP е на практика данни за Ethernet. Не? Така. И съответно, ако намалиш мъталото до такава степен, че да не можеш да качиш хедъра за TCP, то става useless, ти няма да установяваш connection. Само дето... Така, в този момент, когато това се случи, според мен, колкото аз съм запознат, това нещо ще дропне TCP connection и ще установи нов. И като установи нов, ти направо наново трябва да го атакуваш по същия начин. Сега ще зачекнем ресет атаките също, но не, ако искаш да го ресетнеш, няма смисъл да си играеш с тези атаки, мини на първата и направим ресетни connection, ако това искаш да направиш. Няма смисъл да се бавиш, защото особено ако той има трафик, не е това, което казах. Ако той има трафик по този connection, ти на практика ще ти отнеме много повече време, отколкото да го ресетнеш 20 000 пакета под секунда и я дам.
А иначе чакаш няколко секунди известно време, защото има ретрансмити, глупости. Има една ситуация, в която се казва, че сървъра и клиента влизат в ак-лор, в война за акове, кой на кого акнолиджнал пакета. И това нещо се бави, докато се получи резолюшен от двете страни. И това нещо може да се забави няколко минути даже. Ти за, не, ако целта е да му ресетнеш connection, пак казвам, имаш по-лесни начини. Целта на тази атака е друга. Не, да го тормозиш с connection. Connection да е жив, ама да го тормозиш и неговата инфраструктура да тормозиш. И това се чуди какъв проблем, разбираш? Което, не, ако си мрежа с 5-8 години опит, само мрежи да си гледа, ти спи дъмпа, като го пуснеш в Verbose мод, веднага да виждаш грешките, не така както това е Jacobson. Това нещо ще го видиш веднага. За повечето от нас, включително и мен включвам тук, като пуснеш ти спи дъмпа, няма да забележиш, че мъталото ти е малко, няма да забележиш, че Windows Size ти става на едно и после скача много. Веднага няма да... Не, Windows някак си ще го забележиш някак, не, защото го гледаш. Обаче мъталото, забравете, не? Това е нещо, което почти никой не гледа вече. И ако нямате софтуер, който сам да анализира и тия атаки, не, аз затова съм го написал софтуер, защото няма да се сетя да ги погледна тия неща. И ако нямате софтуер, който прави анализа за тия неща, забравете, че ще може да го направите на око по време на атака, когато сте притеснени. Не, има една друга, има една картинка от Tumblr, не, как синьор админ хендълва атака и как джуниор админ хендълва атака. Синьора седнал си пил уискито е така на бара, а пък джуниора фърля клавиатура и се чуди какво става. Не? Точно това е, че няма да сте толкова спокойни, като виждате тия неща. Затова трябва да си направите спокойствие и аз ви казвам, че трябва да си пишете софтуер за тия неща. Не? Няма готов софтуер, защото няма софтуер да може да детекне абсолютно всички атаки и имайте предвид, че вашите атаки ще бъдат точно по определен начин на определен тип атака. И е хубаво и да си направите туловете, така че спрямо ваш, това, което на вас ви се пада, не? На вас ви е дошло от баницата с късметите, това нещо да може да митигейтвате. В моя случай аз имам наистина много еднакви атаки на година. И тези атаки трябва да ги митигейтвам по един просто еднакъв начин в моя случай. Ама прямо Васил митигейтва съвсем друг тип атаки, дето на мен, ако се падне една такава на година, ще съм моля на някой да го прави преди мен, защото всичко ще дам. Снота е много тежък. Съгласен съм, че върши работа, но имайте преди, че снота 1 гигабит трафик не може да го обработи на по-малко от 2 ГГц. 2 ГГц. И това е на един код, мисля, че 2 ГГц му трябва. Тоест, това нещо ще ви изяде машината, ако искате да правите постоянно с него нещо. Не върши работа, не е практически изгодно. Затова правите нещо по-простичко. Аз затова съм го направил по този начин, да следя броя пакети, които минават всяка секунда. И само ако има нещо абнормално, тогава да включвам анализър на трафик. Защото ако го анализирате постоянно, не, първо най-вероятно това не ви е работа. Не? Ако сте ISP, е съвсем друго, там има и други начини, S-Flow, NetFlow, не знам си какво. И не, има съвсем други начини за семплинг на дейтата, не, когато се става на въпрос за големи гигабити. Обаче ако става на въпрос за хост машина, endpoint машина, на която издървате някакви сервиси, не може да си загубите половината от ресурсите, за да може да анализирате за атаки. Трябва да измислите друг подход и аз лично ви съветвам и вярвам, че моят подход е правилен, защото не си губя ресурси, когато не ми трябва. И когато не ме атакуват, очевидно не си губя ресурси за това нещо. Когато атаката е под това нещо, което ме засяга като цяло, значи моята система може да хендълне тази атака. В момента, в който е над това, което може да хендълне машината, аз трябва да помогна на машината по някакъв начин и тогава се включва софтуера, дето анализира всичко. И това е цялата идея. Не го правете постоянно. Постоянно е глупо. Губите много ресурси. И на практика е за скъпо. Така. Добре, TCP reset атаките са също много прости атаки. Там използвате reset бита от
хедъра. Тоест, ние изпращаме тук е така ръсата, като се използва. TCP reset такти са два вида. Едната е да използвате reset бита, а другата от чудващо е да използвате sin бита. А сега ще разберете защо. Така, значи, ресета е, ако аз знам sequence номерата, т.е. source port destination port, source IP destination IP, sequence номера и acknowledgement number, номера, на практика тези неща са недостатъчни, за да изпратя на, или на source, или на destination пакет с ресет и да му кажа, че трябва прекъсна връзката, нали така. Пратя му пакет с ръсата, TCP пакет с ръсата, флага дигнат, се разбираме, че приключваме връзката. Тук не говорим за фин, а просто от другата страна абортирало поради някаква причина нещо. Или рутера по пътя ни е казал, не мога да му изпратя и ти връща TCP с ресет, бита дигнат. Обаче, това нещо ви казах, sequence и acknowledgement номерата са важните за detection. И аз имам в другата презентация едно нещичко. Тя е, сега ще ви покажа. Така. Значи, за да може да разберете какъв е проблема, initial sequence номера започва е там. Крайният sequence номер е там от другата страна. По времето на connection, докато върви трафик, ние използваме sequence номера плюс 1, плюс 1, плюс 1 и така нататък. И acknowledgement номера по същия начин. Обаче, като дигнем големината на Windows, на практика означава, че ние имаме толкова, колкото ни е Windows голям, толкова сегменти, които не са ни акноличнати. И сега sequence номерата, какво бяха 32 битово число, нали така? От, от това 32 битово число имаме 65 000 числа, които са ни най-големия Windows по принцип. Не е така. Защото толкова ни е 16 битов инт ни е Windows size. Това разбирате. На практика се оказва, че с 16 битов инт ние наполовина намаляме sequence номерата, които трябва да познаем. И в тая половина, ако искате да сте изчерпателни, можете да изпратите просто абсолютно всичките половин sequence номера, половината от sequence номерата да ги изпратите пакети с такива sequence номера и все един от тях ще падне и тук в Receive Window. От срещната страна, когато вие изпращате пакета, защо Receive Window е важен? Защото вие като сте казали, че от срещната страна трябва да чака за 65 000 пакета и всичките 65 000 после с един acknowledgement да ги acknowledge, това означава, че вие да вкарате, да оцелите един пакет да влезе в това Window между последния пакет, който от срещната страна е получила и плюс 65 000 до последния, който се очаква, един от вашите генерирани пакети да влезе там и вие сте оцелени. Вие ще ресетнете connection-а. Защото той изпълнява изискването на ръфъцато и аз тук даже съм си копирал от ръфъцато текста, не, за да не каже някой, че лъжа. Ето е тук е така. Значи, receive next е пакета, който трябва да ни бъде по-малко, не, този сегмент, който ние изпращаме, sequence-а му, трябва да бъде с по-голям или равен на това, което очакваме като следващ сегмент. И също трябва да бъде по-малко от това, което очакваме, плюс големината на Receive Window. Ако вкараме един пакет, е тук е така, и той е с reset бита сетнат, тогава ще ресетнем connection. Тия два реда са copy-paste от RFC-то, т.е. ако някой не го изпълнява, той не имплементира TCP правилно. Готино, нали? И на практика не ви трябва кой знае колко пакети, за да ресетнете един TCP connection, е така с guesswork. Даже няма нужда да подслушвате трафика. Някои хора казват, да, трябва да се подслушва трафика. Не, не трябва да се подслушва трафика. Ето го, доказано пред вас лесно става. Има тула за тази работа, няма нужда да се занимавате да правите нещо. Вие има го готово. Няма ви показвам туловете, но казвам ви, така е, има го. И работи. Изключително лесно и бързо. Така,
В една такава ситуация аз мога да изпращам пакети и да ресетвам доста connection-и по всякакви начини, като е тук е така, има една готина табличка, тая табличка също е от ръфъцът. Тя казва колко пакета се ви трябва на съответната скорост, за да ресетнете TCP connection. И тук не е само статистика. Това е доказано, че са толкова пакета, сметнати, тествано, проверено, в RFC-то го пише. Що го пише в RFC, значи наистина е толкова. Значи на 1 гигабит ви трябват с 110 наносекунди, не, микросекунди, извинявайте, с 110 микросекунди 344 пакета изпращате за 12 мегабайта и сте готови. Разбирате ли ме за какво стана въпрос? 12 мегабайта и съм ви ресетнал connection за по-малко от 0,1 секунда. 0,01 секунда, извинете. И тук са числата на 100K връзка, малко ще почакате, но е възможно. Искам да ви кажа, че едно време ние това нещо ме оправим на 33,6 връзка, на 28,8 килобита връзка. Така че, щом тогава сме го правили и е работил, сега на 10 гигабита работи мъцка. Не искам да ви описвам колко красиви стават тия неща. Така. Казах ви колко е лошо положението. Нека да ви кажа малко митигейшън на тази атака, защото това вече тук почва да става драстично гадно. Първо за ICMP-то. За тия атаки, които са свързани с ICMP, има последните 2-3 години излязоха доста пачове в тази насока, като едно от нещата беше когато оголемява се частта от TCP хедъра, която се изпраща в ICMP меседжа, която се проверява. Като вече се верифайват и секвенс номерата, и след като се верифайват секвенс номерата, може да се използват следващите механизми, които са използвани по принцип за TCP connection protection. Ако сте използвали sync cookie, може да се използва sync cookie-то. Ако сте използвали sync cache, може да се използва sync cache. Това много зависи от имплементацията. Аз лично не успях да разбера в Linux и в BSD кое точно са имплементирали, но има имплементации допълнително. Освен това, хората са сетили и са направили, трябва да мачва точно съответния пакет, т.е. точно съответния sequence номер на пакета, който се очаква. Т.е. за разлика от това, което го пише и тук е така, нали, да е в един прозорец, в един прозорец и тук е така, нали, да, трябва да оцелите само един пакет и тук е така, между 65 000, трябва да оцелите сега само един пакет и това е първия пакет и тук. И ако не го оцелите, йопне. При което, нали, вече дигате на 4 милиона, милиарда става числото за 32 битови единици, не толкова беше. 4 милиарда пакета трябва да изпратите, за да може да ресетните connection-а. Независимо дали става на въпрос за ICMP blind reset или за TCP reset. Трябва да мачнете точно съответния sequence пакет, който се очаква. Сега, има разширение на тази защита. Някои имплементации, NetBSD специално, аз за него го четох, правят следното нещо. Сървъра получава reset пакета, обаче вместо да ресетне веднага connection-а, изпраща acknowledgement на reset пакета. След което от срещната страна, ако наистина иска да ресетне connection-а, ще изпрати отново reset пакета и тогава ще дропим connection-а. Обаче ако не го изпрати този reset пакет с правилния sequence номер, така както се очаква, sequence номер, който е на acknowledgement номера плюс едно, нали така, то тогава няма да се ресетне connection-а. Освен това, в TCP въведоха таймстампинг на пакетите, т.е. в хедъра, който ние сме сложили тук, таймстамп няма, но по принцип в общност полето, не в общност полето беше таймстампинг, има каунтър, който не каунтър, имате число, което е Unix таймстамп и този Unix таймстамп се пази заедно с TCP connection-а. И ако ресет пакета не идва с правилния таймстамп, вече имате sequence номер, acknowledgement номер и таймстамп, който трябва да мачнете и нещата стават вече доста по-сложни. Особено, че имате предвид всяка една машина в интернет може да е с различен
time zone. Съответно, таймстампа може да е плюс 4 часа, минус 4 часа, плюс 2 и така нататък. Ако сте в Индия, може да е плюс 30 минути, минус 30 минути и стават нещата сложни. Така че това нещо доста осложнява тия атаки. Следващото нещо, само че тия неща, които ви говоря за превеншън, не са стандартни в момента, за съжаление. В момента единственото стандартно е да се проверяват sequence номерата. От тази нататък таймстампинга е допълнителна верификация в Linux, която е вкарана в BSD и го има пача, не знам дали by default е enabled. Под Linux не е enabled by default. Даже го има на повечето дистрибуции, by default е disabled, ако дори сте си го включили в кърнела. Има файлчове, в което е сложен с контрола, таймстампинг 0. Следващото нещо, което се сети хората, което също е нестандартно, пък за него изобщо не знам дали има имплементация, е TTL filtering. Проверява се TTL-а на, за вашия TCP connection, се записва и TTL-а на пакетите, които са идвали от source машината. И ако пакетите не са с правилния TTL, се дропят. Това не е изобщо fair, защото на практика, ако изведнъж се промени пътя, по който минават вашите пакети към тази машина, TTL-а съответно ще се е променил плюс-минус нещичко си, и пак ще имате проблем. Но пък там хората са сетили и са казали, добре, ако пакета ми е бил с 64, connection-а ми е бил с 64 TTL установен и аз получавам по-малко 64, това е окей, не е проблем. Обаче ако изведнъж получа TTL 128, или не, то няма да е 128, а да кажем над 100 или над 90, това е много повече от TTL, с който съм започнал connection-а. Или пък започвам съм с 128 бил TTL, с който е изпратено и е стигнал да кажем на 105 и изведнъж получа пакет с TTL 64, който е почнал с 64, а пък в момента е там на 30 нещичко си, то тогава това е много далече от TTL, който аз използвам и имплементацията се сеща за това нещо и ги дропи тия пакети. Да? Ами стандарта зависи от дистрибуцията. Има едно нещо, което е Passive OS Fingerprinting, което използва точно TTL, за да разбере дали това е Windows, Linux или нещо друго. Защото Windows неговия TTL by default е 128. Linux-ите и Unix-ите по принцип са с TTL 64, защото те много добре знаят, че 128 ще зовем. Да, защото зависи от протокола там. В зависимост от това, което използваш върху IP, зависи какъв TTL ще се сетне на IP пакетите. Много. Тъй, че няма някакъв стандарт, който се използва навсякъде. И това дава възможности да разпознаеш от среща машината каква е. Предполагам, че за това трябва да има безпрактици. Сигурно има, не съм гледал, честно казвам. Не, затова няма RFC. В IP, RFC-то, е описано без практична и че трябва да ти е минимум 32. Е описано. И не, трябва да е по-голямо от 32 и трябва да е по-малко от максималната му стоеност там, която колко беше. Те са 3 бита, 256 ли беше? Да, 255. Така че да, нямате някаква стандартна ситуация с това нещо. TTL filtering, timestamp filtering и следващото нещо, има един друг тип атаки, който се казва in-window атаки. Идеята е, че тия атаки всичките са насочени върху това да можеш да оцелиш само пакет да го вкараш в този прозорец от connection-а. Само да можеш да го оцелиш това нещо. И колкото по-голям е Windows, толкова по-лесно се оцелва, очевидно. И тук стандарта казва, че по принцип на първите две точки казват какво прави стандарт. Ако имаме пакет, който е с reset bit сетнат и sequence номера е извън нашия receive window, т.е. преди или след него, без значение дали е преди или след, то ние трябва да го дропнем този сегмент. Второто нещо казва, ако имаме пакет, който reset bit-а му е сетнат и sequence номера му е acceptable, т.е. той е вътре, sequence номера му пада в receive window, т.е. sequence номера му е повече от
или равно на следващия сегмент, който се очаква, и по-малко от следващия сегмент, който се очаква, плюс Windows-а, и тук е така ни се намира нашия сегмент, то тогава трябва да сетнем connection. Това е стандарта, който ви казах. Новите неща, които са направени, едното е, тук забележете, че пише TCP must, което означава, че това точно така трябва да се имплементира, защото RFC-та имат must, може да бъде may, има should, което казва колко сте задължени, когато имплементирате вашата TCP имплементация, да го направите това нещо по този начин, както го пише в RFC-то. Must означава, че наистина трябва да го направите така. Та в новото RFC пише, че трябва да, когато изпращате RFC bit, той трябва да мачва точно и този очакван сегмент, който ще бъде. И другия вариант е да направите това нещо, не съм сигурен, че някой го е имплементирал някъде. RFC пакета трябва да ви е в, съответно в Receive Window по средата и тогава TCP-то трябва да акноличне този пакет и от срещната страна вече тогава да повтори съответния RFC пакет с акноличнатия sequence number плюс едно и тогава вече да ресетните connection. Ясно? Това е простичко. Само ето това тук в RFC-то много ясно е казано, че може да щупи някои апликейшени и някои типове затваряне на connection най-вече, при което то не е не затваряне на connection, ами да, затваряне при network error, рутер по пътя връща ресет, може да се щупи connectivity-то така, но със сигурност върши работа. Не, аз ако имам тикче в кърнела SysControls, което да мога да го enable на това нещо, може би ще да го enable на парчето с машини, честно казано. Така, и следващото нещо е много, много яка атака, когато да ресетнете connection-а, като изпращате пакети с SYN. SYN казахме, че се използва ProFlag, за да може да установявате нов connection. Не така. И тук вече интересното е, че вие когато изпратите един SYN към сървъра и вече сте установили connection към този сървър, изпратите нов SYN пакет, той трябва да ви акноледжне този SYN пакет, обаче сървъра трябва да има максимум една TCP сесия с вас на съответния source destination port, source IP destination IP, source port destination port. Тая четворка трябва да бъде една единствена в TCP стека на машината от среща. И вие му пращате, все едно от вашата машина, очевидно не е вашата машина, но вие му пращате на сървъра SYN пакет. И този SYN пакет TCP по RFC е задължено да ви отговоря с acknowledgement. Обаче след като ви отговоря с acknowledgement, трябва задължително да си дропне connection. Защото не може да има... Той ви acknowledgва вашия пакет, все едно установява за първ път връзка с вас, обаче вече има връзка с вас. Първата връзка трябва да падне. Което е безумно як начин да събориш connection с създаването на нов connection на същото място. И очевидно там трябва да оцелите точно sequence номера, само че забележете, грешка не трябва да го оцелите. Ето какво пише в RFC-то, аз точно за да не се бъркам, пише сетвате SYN-бита и след това sequence номера е извън expected window. Не е тук е така, т.е. за всичко останало трябва да направите така, че просто да не ви влиза в Windows. Точно обратното на първоначалните атаки, което е в пъти по-лесно, защото очевидно имате много повече числа, които трябва да нацакате. И просто изпращате от това нещо, излиза, трябва да ви изпрати acknowledgement и вие ако го acknowledgнете неговия acknowledgement, трябва да дропи connection. Ето ви следващото нещо, което казва, ако SYN-бита е сетнат и е acceptable, т.е. ви е в Receive Window, то тогава трябва задължително да ресетнете connection веднага. Проблемации. Тоест, дори да влезете в Receive Window, можете пак да ресетнете connection. Тук, на практика, обаче, сетия хората са го направили малко по-кадърно. В повечето случаи само второто важи, а първото само изпращате acknowledgement, но не дропите connection. Не го дропите. Така, в новото RFC се използва същата логика, като е тук, изпращате acknowledgement на неговия
на ресета, който ще получите, т.е. на, след като ви акноледжне ресета, вие трябва да го акноледжнете и... не, грешка. Първо вие изпращате акноледжмент на неговия син и след това трябва да, след като от другата страна ви акноледжне вашия акноледж, трябва да изпратите сегмент, ресет, т.е. да затворите. С акноледжмента нещата стават по-лесни, по-хубави според мен, обаче това нещо прави TCP нестандартно TCP. На практика това не е по RFC и най-вероятно може да щупи нещо в мрежата, апликейшена и така нататък. И по тази причина не съм сигурен дали това изобщо е имплементирано някъде. Така, последното нещо е blind data injection атака. Тоест това не е последното, но последното от това фарче. Идеята е, ако успеете да набавате Sequence Acknowledgement номерата, очевидно ви казах, че IP-тата и портовете има лесен начин да ги докопате. Като имате Sequence Acknowledgement номерата, вие може да изпратите преди сендера, да изпратите в ETO Receive Window, да изпратите пакети и тези пакети да имат дейта вътре и на практика вие да сложите или garbage data в connection и апликейшените вече на application level да дропят connection, защото има garbage вътре. Вие да не се занимавате с дропването на connection. Или другото, много по-опасното е в такъв connection да инсъртнете истинска дейта. Представете си, че това е plain text протокол някакъв, който работи върху TCP и вие си инсъртнете username парола, за да може да се логнете към, примерно, MySQL. Не, с някакво query data си фърлите вътре. Много гадно ще е. Даже няма да разбере то откъде му е дошло. Така. Да, още едно нещо, което съм се сетил, аз и го правим доста често. Когато идват, значи, повечето атаки, за които ви споменах днеска, трябва да изпращате голямо количество еднакви пакети с различни sequence номера. Това нещо, ако имате отново тулче, което вижда, че се изпращат голямо количество пакети в момента и веднага разбере какво се случва, може да това тулче да ви слага няколко рула в файлова, които да лимитират броя на SIM пакетите в секунда, броя на RSTA пакетите в секунда и разни такива. Първо, RSTA пакети, да получите повече от броя на connection-ите, които имате в момента в една секунда, че даже по-малко от секунда, няма такава ситуация. Това означава, че нещо друго се случва в мрежата, дето вас не ви интересува, не ви касае, не може да бъде така. Принципно аз даже обмислям да си напишем в нашата фирма модул 6 за IP Tables, което точно това прави автоматично. Ако идват повече като бройка RSTA пакети, TCP RSTA пакети, от установените TCP connection в момента, автоматично да слага rule с максимум един RSTA пакет per second на IP. И да си решавам проблема и след това, като паднат тия бройки, да ми го маха, защото няма смисъл да се обхожда, да се държи такъв rule live. И това е също много лесен mitigation, който не е, повярвайте, не е толкова трудно да се напише IP Tables Model за това нещо. Преди две години имаше студенти тук, където това направиха като курсов проект и казаха, че имат него два дни. За хора, дет не са писали за кърнела, за два дни да си напишат IP Tables Model, дет това е подобни неща. Очевидно е проста работа. Така. Същото нещо, не, освен RSTA пакети, може да, да намаляте SIM пакети. Когато филтрирате, изключително внимавайте какво правите. Следващата лекция ще ни бъде за рутинг и файрволинг, но важно е да знаете, че трябва да... Да не вземете да направите, защото нашите админи са го правили това нещо, слагате rule най-отгоре в файлова, защото не първият rule да бъде той, който казва, дропни ми всички пакети, които са повече от всички SIM пакети, които са повече от 5 пакета в секунда ни, и ги дропни. Обаче тия 5 пакета ще ги алауне за абсолютно всички портове и на IP-та, които има на тази машина. Т.е. тия 5 connection, където ще се установят, ще байпаснат абсолютно целия файлова надолу, защото така е сложен rule. Това е много глупаво така да го направиш, но
Не само моите дни са го правили, много други хора са виждал да правят така тъпа грешка. Ти го атакуваш с едно и после той се отваря целият за тебе. Да, верно може да е веднъж на 5 секунди да се отваря за 5 пъти, ама при достатъчно хубава атака ще оцелиш този connection и ще влезеш. Особено ако зад е това фаерол се крие с сервис, който е без парола, да кажем Memcache или пък MySQL без парола съм виждал, разни други такива неща, е така го отваря цъфва на фаерол в интернет това нещо. Друго важно нещо за филтеринга е, ако сложите един такъв лимит от 5 connection в секунда максимум да могат да се случват и вие си затворите connection, който имате към момента към сървъра, повярвайте ми, той дето е атакува, има по-голям шанс да се вържи към този сървър, отколкото вас. Тоест, с файлова трябва много да внимавате какво точно правите, когато митигейтвате такива атаки. Едното е, че първо можете да отворите целият сървър и второто можете да отрежете клонката, на която стоите много лесно, без изобщо да се усетите. Другото, което е, можете да отрежете супер много легитимни connection. Тоест, когато слагате тия рулове, имайте предвид по някакъв начин да ги ограничавате, защото иначе можете наистина да отрежете адски много легитимен трафик. Така. Да. Има бъгове в стековете, които имплементират TCP. Един-два много интересни са. Атака, при която вие използвате пакет, в който source port е равен на destination port, source IP-то е равен на destination IP-то, очевидно спуснат пакет, изпращате го на Windows XP, първа версия някаква там беше, и Blue Screen of Death. WinNuke е много готино нещо, така Windows 9, 5, 9, точно толкова много му се радвахме, FireSeed, толкова много им казах, моя IP адрес е 127.001 MCKF connection set by peer. Какво се ползва тук? Използва се това, че TCP-то на Windows не беше хубаво написан стека и когато имаше out of band data, т.е. с urgent pointer дигнат и в, т.е. urgent flag дигнат и в urgent pointer има някакви данни, сочи към някакви данни в пакета, на практика Windows не ги хендълваше много добре и директно забиваше. Така че имплементация, такива проблеми няма само в Windows. Такива проблеми, по-страшното е, че има в SCADA системите. Какво значи SCADA система? Това е системи за индустриален менеджмент, за индустриал контрол, т.е. неща, които управляват ядрени централи, някакви неща, които са свързани с банки, които им управляват врати за сейфове. Много интересни такива неща. По-интересно е, че тези неща, освен че имат бъгове в TCP имплементацията и някои други имплементации, ами някои от тях са и visible в интернет. Не? Последните две години аз следя едни много готини репорти на една група от хора, които показват как последната година са намерили 200 000 SCADA системи в интернет достъпни с бъгове, оставете другото. И по-лошото е, че намерили са две атомни централи, SCADA системите им, които управляват охлаждането на атомните централи. И всички знаем какво е станало с Фукушима и Чернобил и така нататък. Аз се представя, че някой може и така цак и бум. И другото нещо, което също много мешашна, лънч контрол за ядена ракета. Това също много ми хареса. Представете се само лънч контрол, координатите, изстрелвам. Никой няма да разбере къде е бил президента. Няма за кой да говоря тук. Просто това е безумие и това е много страшно нещо. Трябва да го имате преди, че бъговете в стековете това е много големи проблеми, защото никой не ги вижда, когато те са в embedded системи и девайси, които не са толкова разпространени. Ако говорим за Linux, Windows, macOS, там всичко е лесно. Android, той ползва кърнела на Linux. Също лесно. В момента, в който минете на QNX, на Siemens системите там, на нещо, което е писано на много странен език, примерно операционна система на Fortran, дето работи за не знам си какво там старо нещо, или на COBOL, тия неща никой не знае как са имплементирали TCP-то. И
голям кур. Не само ти си питал проблема, там е с всичко, което са имплементирали в кърнала. Така, още мъничко ще ви стормоза, значи тези неща ги казах. Receive window, колко точно бил голям това receive window, ето е от тук. Аз ви показах табличката, това тук ви го обясних. ICMP атаките ви ги обясних, ръстът го обясних, сина го обясних. Така, TCP Nice за source quench fragmentation атаката. Така, TCP spoofing е ясен вече. Така, следващото нещо, IP ID, по принцип не всеки IP пакет има своя identification номер. И доста от имплементациите вече следват вече, освен sequence номерата на, на TCP хедера, гледат и IP ID-то, т.е. ID-то на IP пакета, за да са сигурни, че този пакет е... идва от същото място. Да са повече неща, които трябва да са синхронизирани с source. По този начин, забелязате ли обаче, за всяко едно нещо, дето го следим, нараства TCP стека, който трябва да държи на всеки един канечен. Т.е. затова расте толкова да стана 500 байта. Така, другото нещо, трябва да направим непредвидими initial sequence номерата. Принципно трябва да бъдат рандъм. Обаче, на практика, не са чак толкова рандъм. Едно от нещата, които много неприятно атакуваха миналата година на Linux kernel, беше точно рандъм генератора. И рандъм генератора на такава степен гледаха да го щупят, че го щупиха не само него, а и заедно с 4 хардуерни девайса, които струваха, един беше над 20 000 долара платката. За рандъм генератор. Не, това е само рандъм генератор. Нищо друго не прави. За 20 000 долара заедно с Linux kernel успяха да го щупят по такъв начин, че да предикнат с точност до 90% какъв ще бъде следващия рандом номер генериран. 90% това означава, че имаме само 10% от портовете, които ще останат. От 64 000 много лесно стават нещата вече да оцелим sequence номер. Sequence номер от 32, от 4 милиарда ще бъде... Колко се пада? 400 000? 10%. Няма значение, 10% пак е много по-малко от цялото число. Същото нещо важи и за портовете. Портовете там обаче са ни само 64 000, така че много намалят тия числа. И непредвидимото IP ID, ами IP ID-то не е точно така, не е непредвидимо. Причината... IP пакетите, всеки си има sequence номер. И всеки трябва да е пореден с другия. За съответния IP connection. Не, така. И колко connection ще има тая машина? Ние може да предвидим и да почнем да следим. И как ще го следим това нещо? Но пращаме един пакет, IP пакет, то ни връща един номер. Пращаме след 10 секунди още един пакет, то ни връща друг номер. След още 10 секунди и така, примерно няма да го правим на 10 секунди, ако е пълно отварена на машина, ще го правим на всяка една секунда. И ще намерим патърн, през който се вдигат IP ID-та. IP ID-то е 32 битово число. Такова беше, 32 битово число. Да, 32 битово число беше. И това нещо, на практика с този патърн, има едно тулче, дето може с точност до 60-65% да ви предскаже къде се намира IP ID-то. И вие като човек, като се позагледате малко, може да го докарате с още 10% по-точно и на практика да го напасвате много лесно IP ID-то. И пак не се оказва толкова сложни тия всичките механизми. И тия всичките механизми не са толкова сложни, защото нито един от тях няма за идея сигурност. Нито един от тия механизми няма идея сигурност. Всеки един от тия механизми се използва за синхронизация. Няма идея сигурност. И проблема е, че в тия протоколи те са толкова разпространени, че ако решиш да вкараш нещо от тип сигурност, това означава, че трябва милиарди девайси да се подменят софтуера. А има някакви такива девайси, дето софтуера не може да се подмени. Просто няма достъп
веднъж записан на този чип, повече не се променя. И се оказва, че трябва да подмените тия девайси. И проблем. Няма да го правим. Така. Имаме сигурност. Има още нещо. IP ID-то. Последното нещо, което исках да ви кажа е, че не трябва това, тази схемичка пак. Така, значи ще ги направим така тези. С е тази информация, която ви казах преди малко за IP ID-то. Си представете, че искам да проверя дали на тази машина даден TCP порт е отворен. Сега, нормалният начин би бил да изпратя от тази машина нататък през големия лош интернет, един пакет и тази машина да ми върне ръсата или синак. Не така, изпращам син и трябва да ми получа или синак или ръсата. Обаче тогава тази машина ще знае, че ето е това IP се е опитало да отвори не, този пакет, че е минал до там и ако някой го гледа, ще го види този пакет. Сега си представя, че аз искам никой да не разбере, че аз проверявам и тая машина, дали в момента даден порт я отворя. И мога да направя нещо много простичко. Пращам SIM пакет към е тая машина. Тя ми отговаря и гледам IP ID-то. Пращам след една секунда пак. Гледам, че почва да ми се, че ми се появява поредно IP ID. Викам, охо, тая машина не прави connection. Тоест, само с мене си прави connection. Пращам още няколко, верифайвам, че тая машина не прави нищо, а такива машини в интернет бол. И следващото нещо, което правя, спувам IP-то на тази машина, изпращам SIM пакет към тази и ако тази изпрати SINAC пакет нататък, грешка тази изпрати SINAC, а пък тази изпрати ръсата нататък, то тогава ще знам, че имам отговор от тая машинка. Имаше още, в момента малко ми бяга логиката на това, имаше още един трик, с който да сте сигурни, че е отворен, а не само е върнал ресет пакет. Не си спомням просто обаче какъв беше точният трик в момента. И за да не ви лъжа, следващия път ще го проверя това нещо. Ху, следващия път е утре. Да, утре ще го обясня това, защото малко ми се спи и го бъркам и аз. И да не ви бъркам повече. Така, утре 7 часа долу в 200. И следващите две седмици сме също в 200. На края на седмицата, т.е. след две седмици, не тая, след още две седмици ще направим контролното. Второто контролно и мисля да го направим петъка. Чакайте да видя само каква дата беше. Значи, другата сряда сме в тука, в четвъртък сме в 200. В четвъртък сме в 200. Просто сряда, средите сме в 325. В четвъртък сме в 200. И мисля на 31 в петък да направим контролното. Ще гледам след обеда да е по-удобно или ще пусна пул в на тренинга да изберем час по-удобен, за да запазя зала. Защото сме малко, не сме чак толкова много хора, ще съберем във всяка една зала и тогава ще направим контролното. На 31-ви всеки, който е правил първо контролно и не е доволен от резултата си, ще може да направи контролното отново. Има право да ще му взема само по-хубавия резултат, няма проблем с това. Само че, ако не сте се записали за контролното, нито за първо, нито за второ, няма значение. Ако не сте записани и ще ви ги раздавам бланките по факултетен номер, няма да влезете на контролно. На първо контролно се случи да бяха дошли някакви хора, които не се бяха записали на сайта и бяха дошли да правят контролно. Няма да правя бланки излишни, само за който се е записал. Ако знаете някой, дет не проверява сайта, кажете му да отходи го провери. Да, тогава, да, че няма никога да заминава на читата си, така е. Доцент друг много е, както ви чакаме. Практически
сега за първ път успявам да влязам в синхронната да кажа. Еми, съжалявам за това. Но точно за да ми се получава също нещо на контролното специално, защото ми беше много неприятно на двамата човека, на които им казахме няма за тебе лист, а пък като гледам, че са записани онлайн и да ги гледам другите тук, където са седнали, не ми беше приятно да знам, че някой просто е взел листа му. Добре, това е. Пожелавам приятна вечер, се видим утре.